Здравейте, моите хора! Бе, започваме нова казино сесия. Дай го, ай така. Бре, Марлюшка. Абе, Марлюшка, тъшушка, мой сладък. Абе, как познати първата игра, бе? Как позна така? Дай да видиме. Марлюшката вика днеска дъртите прагматици давали. Сега ще се чуе с първия скатер как ще бъде. Да не си на зърнена диета, щеше ми се да бъда на зърнена диета, ама наистина всичко, което зърна ми се яде, но не ям, хора, наистина не ям. Тук направих 2 тренировки и ви казвам, аз съм като пенсионер. В момента не може да мръднем, страхотно начало, продължавай така, брат. Е, тук по средата ни трябва много спешен. Не, фактически където и да... Оу, брат, е тук на 4-та или е тук горе? Тук нали имаш такава линия? Брат, айде молята, не приключвай с където искаш лаудове вече, де. Само ги фърляй. Страхотно първите 2 ги сложи. Добре, този... няма такава. Мислех, че ще има такава тройка. О, добре. Е, тук един много ни трябва, брат. 5 вратки имаме. Марлюшка, ти ще оцелиш, май. Е, тук един, молим та. На 4-та, брат. Айде още един фърли, само бикоинове са до края. Е, тук бацинка, молим та. Айде бе. Ех, гледай как един ни трябва. Само се сешали не щеше да прави, ако тук има един отзад. И то, хора, повечето са 3 ексове. Виждате ли множителите? Повечето са 3 ексове. Какво говориш? Поне едно синьо куче отпред туриде. Ей, Марли, много я оцели, бе, Марли, бе. Много я оцели. Евала. Верно. Браво, за първа игра 1000-ката отгоре. И тя лесен го и даде. Ще трябва, Марли, май да й дадем още един скатер да видим. Така. Но ако имаш много желание, хейтер, че мога да ти продам малко мръсни боксерки. 1000 лева бройката. Само за ценители. Само за ценители, подчертавам. Браво. Дай още един Real Boost сега. Още един Real Boost, брат, дай. Не Real Boost, бе, как се казваш това? Множител. Дай пак. Дали може да даде втори път? Ще е много яко, ако даде втори път. То там ще е потенциала реално. Дай пак да е. Множител и специален символ искаме. Не disconnecting from the server. Добре, благодаря. Айде да е множител. Ех, това беше. Ма нищо. Добре, плати. Браво. Чакай да видя, де. Да, 744 е страхотно. Страхотно. Тази много игра хареса. Гитборда май беше, бягай. Геоборда. Не ми трябва бягай от тук, как е на турски. Бегай от тук. Как е? Нали си турчин, пък не знаеш турски? Не съм турчин, Тихомир. По 4, бе. Браво, бе. Добре. Как се обърка, не знам. Приключвам та. Няма да стигнат 50 стотинки, нищо, айде. Пук! Айде, бе! Айде, бе! Добре, хора, последната врътка. Нямаше хора да я направят тази врътка, защото не стигаха 40 стотинки, нали видяхте? Не стигаха 40 стотинки, викам, няма да я направя тази врътка и нещо ме накара, викам, айде бе, дай ще я направя. Ей, направо Пепи врачката е огън, бе. Дай да видим и това. Дай да видим и октопуса. Какво ще каже по въпроса? Давай повечко, де. Давай октоподи, брат. Гледай как няма октопод. Ма то какво е писал 500 лева, бе? Ей, там тъпо. Бацинко. Октопод де, брат. Един октопод нема, човек. Един октопод. 600 лева. 50x от нищо, буквално от нищо 50x. Айде, давам ти още стотачка. Повече не, брат. Така, бе, сладка моя красива. Така, много красиво. Тази много обича да прави петици, хора. Много обича. На лайв сме фащали този най-силния. Всички петици съм фанал. Нямам петица, която да не съм фащал. Браво. Тя не е кой знае каква история за банкомата. Просто... един мой приятел тегли пари от банкомат. И аз го виждам. Той си е в гръб човека. И него не мога да го объркам по никакъв начин, защото дупето му е такова закръглено, мащабно, като на Бийонсе. Няма начин да го объркам в гръб, разбирате ли? И аз му викам Бийонсе на него, даже някой път на ебавка.
И виждам глас, нали, някакъв, засилил съм се към него, ебавам го и чут го пляскам по дупето и викам, о, Бийонсе, какво става? И Бийонсе се обърна. И не беше Бийонсе. Беше някакъв човек, дет не познавам. А човек, казвам ви, то е едно към едно. Едно към едно е същия. Като, нали, то с моят много добър приятел. И той само някакъв, нали, нещата, не знам сега, ще ескалират на бой или какво ще бъде. Викам, не брат, извинявай, нали, без да искам, объркахте, нали, так. Разбрама човека, обърна си се, продължи си, апгрейдна. Продължи си, тръгна там да си тегли парите, аз направо ти казвам, не знам къде се намирам. Много, това ми е едно от най-неловките неща, които са ми се случвали в живота. Много неловко се почувствах, казвам ви. 2 бонуса само. Няма купувам повече. Само 2 бонуса взимам. И приключвам. Shoot the duck. Патрона. Добре. И пак няма никакви ексове стабилни. 5-10, 5-10. То е. Добре, 50-ка. Патрон, благодаря. 25. Един път де. Теба тъпия ти 300 екс, браво. Добре, патронче. Гръмни пак тук те всичките. Дайте с кола един път и нея. Патрони няма, той беше. 50 екс, добре бе. 400 екс не е лошо. Много е добре даже. Лирчета, после едно бързо. Нема лошо бе. 4. Ей, браво, обърка съм. Мали, всеки път като видя този 4 много ми е кеф. Само че чакай. Така, вече имаме 3 хлебарки. Трябва да ни си дига екса на тези простите хлебарки. Много е важно. До сега колко сме фащали, 4 се не ни се дига екса. За целта ни трябват какавитки. И тая, ако реши да прави нещо, се го прави последните врътки. Никога не е първите. Какавитката. Някой да фане какавитката. Добре. А фани още някой да фане какавитка. Добре, поне имаме едно с DX. Така, давай още какавитки. Дами? Не бе, какво? Поповете. 800 уейса. Не е кой знае какво. 154. Дано има още един бигуин, защото този е много недостатъчен. Какавитка, фани. Какавитка. Браво, 3x стана. Или 4 беше. Чакай, че не мога да фокусирам колко трябва да е. Колко екс е? 4 май беше, по 2 бяха. Не, 3 е. Дай още една какавитка. Нещо тук не знам голямо накрая. Добре, фана го. Огромен екс. Моля, не приключвай. 400 екс само. 400 уея. Дай последната вратка нещо стабилно, брат. Добре, какво търсиме? Не знам какво търсим. Този го върза. Дай нещо. 3000 уея. 4000 уея. 8000. 11000 уея. Хора, това трябва да плати. 10 000 уея, хора. Хора, страх ме е да натисна. Това трябва да плати. 10 000 уея са, хора. И символа мисля, че е най-силния. Не знам, няма да го спирам изобщо. Плащай още. Давай. Не ма приключвай. Още. Давай. Не ма приключвай. Давай, още един път гръмни. Гръмни пак. Айде бе. Аз. Кой каза, че тази игра е проста? Чакай сега. Кой в чата бе? Точно го протръгнах да го чета. Ето, Луда Крис вика. Тая игра е тъпа. Тъпа ли е, Криска? Ко викаш, Крисче? Тъпичка е играта. 27 000 екс. Браво, бе. Лаут отпред, лаут отзад, котенце. Така не ми харесваш. Лаут отпред, лаут отзад. Попчета? То сега няма прави петици, това е, да. Това е скрипта. Не направили петица първата вратка, до края петици йок. Сега,
ще ни трябва тройка с катер на 10. Пук! И как не ма пукна, бе? Точно беше момента, бе, Райско. Бобец, аз ти казвам, това е проста игра. Тук директно скъпи са. Не ми скъпи, айде. Цаката е мацката да ни е най-отдолу и да е 4x. Това се иска. Това се иска в занаят. 4x да ни е лауда. Така. Каквото казвам да го правиш. Това е най-потенциалния. Но вече от тук насетне е въпроса дали ще прави нещо. Добре, лаудовете са супер. За първа вратка е страхотно, ама нататък не знам какво ще е. Избихме го и горница за първа вратка. Така, между другото, тези неща ще ви призная нещо. Не знам за какво са. Хора, тази играя е от 4 години, откакто е излязла. Но тези неща отясно не знам за какво са. Признавам си. Идея си нямам. Купувам и чакам да се падат лаудове. Това ми е цялата философия на тази игра. Трябваше да ви го призная това нещо. Всеки път се мъча да ви я обяснявам. И всеки път не знам къде да я подхвана, защото просто не разбирам. Какво да направя? 4. Айде бе. 5. Айде бе. Хора, тази какво се обърква бе? 3 пъти подред хубавите бонуси. Направо не вярвам. Тая нещо не я разбирам, нито една от този провайдер не я разбирам. Аз точно това ми харесват да ви кажа, защото не са стандартните игри. И наистина са по-трудни такива за разбиране, но пък са супер интересни. Това е да ти е интересно да играеш дадена игра, да не знаеш какво се случва. Аз дето ги разбирам, пак някой път съм в потрес и не знам какво става. Най-силният символ. Не се изби. Така. Тук дава ги, те да ги дава. Те поне дава врътка, нали? Той като се обърне май дава врътка. Допълнителна. Ма къде са лаудовете? Бали майката. Дава ли врътка? Не дава. Някой път дава врътка, бе. То хора хубаво ни дава 5 бонуса, ама виж, че 5 бонуса не правят кой знае какво. Нещо в прогрес работата. В регрес по-скоро. Гледай. Така, ако даде още един зелен тук да се блъсне в другия. Боже, даде го. Боже, хора, това трябва да плати. Хора, това ще плати. Това е лаут линия, бе, хора. Хора, това трябва да плати. Хора! Хора! Ето и не очакваха. Той не очаквах, че ще плати толкова. Леле. Ето. Не. Това не очаквах. Ноториуската вика, точно за това си говорихме. Ноториуската вика, какво ти трябва да разбираш? Наистина. За това говоря. Не разбирам играта изобщо. Ама тъй, не знаеш какво ще стане. Ето цъкам, викам, мали. Тук цаката и да се падне и този нъджа. Ужас. Но трябва да имаш и лаут на втора, и лаут на четвърта и може да гръмне много добре. От това също може да фанеш Максуин. Но естествено не е лесно. Ето, ето гледай, няма с какво да го върже. Това е, но трябва и на втора. Даде го! Хора, даде го! Хора, това трябва да плати. Браво, бе! Хора, даде го! Браво, бе, котенца! Колко съм ми дал? 200-300 лева да съм ми дал, не повече. Айде, бе! Чакай. Добре, браво, блъсна са. Хора, няма втори слеер, много странно. Надолу директно. Надолу. Проднето. Браво. 1000x. Браво. Хора, следващото проднение е Максуин. Блъсни са някъде. Някъде са блъскай. Не в слеер само. Хора, Максуин е следващото проднение. Максуин е. Ето го. Айде, брат. Моля те, фани го. Фани проднението.
Брате. Добре, змия. Брате, портмонето. Изчезна. Блъсни се някъде. Блъскай се. Не в слеера. Блъскай се някъде. Не в слеера. Блъсни се някъде бързо. Не отивай слеера. Добре. Така. Портмоне, брат. Много ми трябва. Макса е. Майде, брат, надясно отивай. Не, надясно неща. Надолу. Портмонето, брат. Отиди. Не, изчезна. Блъсни се някъде. Блъскай се, не в слеер. Блъскай се. Не там. Изморих се, казвам ви. Хора, Максвина беше. Хора. Така. 21 тегляне. Огън сме днес. Какво съм написал аз, бе, котата? 210 хиляди иска ми са. 21к тегляне. Айде, 10 теглихме, още 11. Готови сме. Мисля, че и кратка версия трябва да взема да врътна. Внимавайте, не прекалявайте, винаги играйте разумно и винаги спазвайте златните правила на разумната игра, които съм писал долу в описанието под абсолютно всеки един клип. Там можете да намерите и моите социални мрежи, Facebook, Instagram и покана към Discord. Това бях аз с моите котита, Петров Слоц или още кралят на сливите. Желая ви късмет и успех. И до следващия път. Yeah, baby. Чак. Yeah, baby.